Ми е по-интересно къде ти е по-удобно в капките. Защото ти си бил на всички позиции в капките. С изключение значи, на... Значи определен участник не. Аз този арт копене. Ще те питам после. Тези 3 минути да. Те бяха ада за мене. Защото нещо, което аз никога не съм твърдял, че мога да пея или съм много добър. Може ли само да ти пусна нещо? Просто да, след секунда, само се изкажи. Но това качване на асансьора към газа, викаме сега на ешифода, отиваш да те разстрелят. Просто да, така е. И аз така се чувствах. И копене върват тези 3 минути и това са 3 часа. Да. И това не свършва копене. Само да свърши тази песен за мен. Да. И някой беше като свърши. Оня двамата излизаха, бре. Да правите който искате вече от тук. Да, да ги слушаме. Да, и тия да казват каквото искате. Мина. Маля, аз се чувствам по същия начин. Да. Особено като ни качат с асьора и казват реклами. И те връщат долу. Това е... Яо, напикала съм се. Това е, според мен е обесване с разстрел. Да. Нали за две едно време. Ти какво си направи ги щане? Да. Или още едни 5 минути ще пустим. Много мразех. Качват ме. А другото, кажи го, другото. А когато сме лепен с тези маски и с това. И не може. Нищо не може. Аз при живота си не бях слагал лещи. Мема беше много страх от това. И аз не съм слагал лещи. А, да, това ти дразни на окото или гледаш коста. Да, през цялото време. И между другото, хората, които си мислят, че се слагат тия неща, нали, наистина в асансьора, не се слагат в асансьора, а се слага 4 часа преди това. Ето това е, виж, аз съм си запазил калъпа от капките в началото и правят едно такова нещо. Да. Стоп, бе! Абе, то приятно да псуваш по мене, бе. Да. Аз се разбирам хората, що ме хит. А ти спада някоя острофобия като... Спада някоя острофобия като... Не можах. Но бях на ръба на края на 300-та минута. Защото те 30 минути ни държат. И аз си викам всичко, окей, е тия. Пръчките, ме. Да, наистина, капките е уникално изживяване. Относно изпълненията съм ти подготвил едно да ти пусна. Защото когато бях аз в моя сезон, когато нещо трябваше да се случи странно, винаги ми казаха, Кико, излизаше и казаше, спомни си Геро какво направи. И ми даваше за пример това изпълнение. Матилов, добре сме се родил, казвам. Да, и каше... Той по принцип няма добро отношение към мене. Ти затова го шамариш в предаването. Аз те първо почвам. И казваше, знам колко е неудобно, колко е трудно, колко е неприятно, вече изпълни изпълнението на Геро на Spice Girls. Копелен, де, братко, това е... Това е дъното на деца. Уважаеми зрители, те са най-яката танска вокална група в историята. Ето, Рачко, върнаха го. Идете, колежки, от Spice Girls! Girls? Бях последен за деня. Навънка е един студ. Ах и порока! Бе, това няма. Всички органи бяха със свино студ, братко. Ей го и палете тук. Сега ще покажа неща, които не ги знаеш в клипа. Да. What the fuck? What the fuck? Цензура, what the fuck, дали? What the fuck? Да. Удари! А си му подари тогава. Не, кой беше? Айде беше. Беше от балета, ма не го удари по хората. Ага. Е, сега тук виж. Хореографията избързах тук жестоко. Да. Тук трябваше, аз сложа ръката и трябваше... Сега радо я вдигнах, трябваше... Виж сега тръгвам. Да. А отзад са ме закачени всички брошки и това. И да. Той тръгва да ме гали отзад и това и ми опира от това. И аз виж как тръгва да го удрям. Ще дръпнеш камера, ще убия ми камера. Ужас, Копелен, дей, моля си. Велико. Ето е, велика част. Е тук. Тук се прежалваш и излизаш, Копелен. Да. Смисъл, няма друго излизане. Наистина е така. Това е много тежък образ. Оп! Оп, петичката. Виж какво е стегнати гърдички. Так. Танци. О, не, не спрям това. А другото хората не знаят. Ние правим клипове, а в клипите у нея миличките не пеят. Там само се отваря зада. А ти правиш клипа с танци с това и пееш на живо, което ти скъсва да лака жестак. Аз тук изобщо... Не бях го рептирали и като почнаха танци, то на лайфа се случи това цяло нещо. И аз в един момент разбрах, че няма въздух, Копер. Трите си на въздух. Няма въздух и накрая последното имаше. Няма край. Пей, бе, Геро. Няма пей, няма свърши. Аз така стана, при мен така стана с... аз имитирах Eminem. Забравих си шапката, знаеш, че там всеко нещо е много важно. И започна началото, интрото на песента. И аз си виждам шапката на асансьора. Аз съм в другия край стоя. Да. И тичам
Докато върви песента, тичам, взимам си шапката, връщам се пак, заставам и нямам капка въздух. А, еми, не ме... Да. Стигам до втория куплет и вече бях... Няма да виждам. И Юлян Вергов за валията, той ми е жури тогава и вика, супер беше, супер, ама в очите му разочарование. Що не го дари, бе? Ами, какво да му кажа? Мълча там с мене, съм, викам, ужасно, аз бях много разочарован, бях много ядосан. Има ли си ти образ, който бил много ядосан? Питам те, защото аз те гледах на капките един... много внимателно. Предния, преди този, да, беше на Тони Касе, моята малка дъщеря. Да, точно. И с еврейна. Аз, защото, нали, уж да гледаме приликата. А тя пеше с толкова висок глас аз. Не, и тръгна, и аз викам, между другото, те вика, бе, дайте го смъкаме. Един-два тона надолу, вика, защото не. Аз кабинет, дай ще го борим, викам да го пея. В оригинал ли? И затова го замъчих да го пея на фалцет. Моята малка дъщеря! Да. И то стана да си ебе майката. Ма смисъл няма такова цвилене, ти разбираш. Да. Отделно е, те зрителите не го знаят това нещо, но защото и формат е такъв, а при нормалните певци, при това, мониторите с това са долу на сцената, за да може да хубаво ти връща звука и хубавото. А тук заради формата, мониторите са горе. И нищо не чуваш. И нищо не чуваш. Отиват едни звукове при тебе, които... Да. И тъй като съм, аз съм лабилен в пеенето, който първият сигнал стигне до мен, аз не го то фащам. И пробиваш. И това имаше големи проблеми. Но моята малка дъщеря не се получи. Там беше гадната част. Имаше един период, кажи ми, ти може аз грешно да съм го усетил, имаше един период в... по време на формата, в един период, в който ти беше много обиден. Защото... Да, защото аз съм бил такава работа на журито и сега затова от тази гледна точка много гледам. Затова е полезно да си бил от другата страна. Ти си скъсал газъпка пред цяла седмица. Да, така. Пел си, цвилил си, там обичат да правят, да кремират, да тилне. И взизаш, да бе, окей, смисъл не съм. Обаче почва една жестока стрелба. Ти какво, кой правиш? Ти тук няма никакъв тон, ти пееш в живота. Да гледаме другото. Образа да гледаме. Или бе, кажи го, окей, да, не се справи. Да. Тоест, щадиги тия хора, които са си скъсали задника цяла седмица. Да, така е. Сега наблягат много на това нещо. Някой е изпял брилянтно. В този сезон последния. Да. Изпял го е брилянтно. И те казват, изпял го супер, но това не е важно. Важно е образа. И аз съм такъв, в деветия сезон започна ясно да става и на журито, всъщност какво гледат. Аз още в моя четвърти сезон това имам без някакъв. Като пичу и сега ни Златни Орфели ще правим. Да. Правим образа. Смисъл, да. Да. И те са такива, ма ти не го изпя как трябва, страшен проблем. Изпя го как трябва, ама то не е важно. Особено сега в деветия сезон, където са. Между другото, това мисля, че е първият сезон, в който всички са добре пеещи. Няма такива, които не можем. Единствено, който не е певец, който не е Къцили. Но Къци има три албума. Отделно той си свири от още от едно време. Естествено. Така че това е първия сезон на капките, в който всички пеят страхотно и сега изведнъж стана неважно. Изведнъж сега всички са. Абе, много добре, ама сега да ти кажа за образа. Викам, значи, аз миналата година, като пех Мадона, образа супер, ама много зле. Изпяването за това минус 4. Викам, значи след мене стана важно образа. Нали, аз го гледам по друг начин. Единствено Милица и Къц са актьори двамата. Ема, виж как работят. Добре, не, говорят чисто актьорски как работят. Да, така е. Да. И аз това се мъча. Фик е много екзактен, много Миличкия пита, допитва за това. Обаче личи, когато трябва да напълниш актьорското. Да. Имаш ли някой, който много харесваш сега в този сезон? Не бе, и 8-те са окей. Ле ти харесва повече, бе? В маскирания или да водиш капките? Кое ти е по-интересно? В маскирания може би има една игра такава и ти също и участваш. И там си вътре, да, и ти ги разпознаваш. Да. Той формат ти е по-е? Не знам, и двата... не, капките е по... Това е най-позитивният формат, Копале. Колко да? Защото там няма жълтини. Няма изгонени, няма интриги вътре, няма нищо. Аз това казах. И аз, когато магия ме покани да участвам в капките, аз искам, какво приемам. Не за друго, изобщо аз голямо пак, но това е най-позитивният формат в БГ. Да. В смисъл, няма жълто, няма най-важното какво е казал, кой го напсува. Забавление, шоу. Да. И както виждаш, до 13 лай, всички са там. Всички са заедно. Няма изгоре, няма махта, няма. И това е най-якото. Между другото, в нашия... И другото, копере, купоне.
Ето това исках да кажа. Наистина, в момента, в който започне предаването, се случва нещо. И през цялото време в подготовката също се случват много интересни неща, но когато започне предаването, някак си, може би точно заради това, че хората, участниците знаят, че не могат да бъдат изгодени, осъзнава, че също са един голям екип, който работят само за зрителите и става един отбор, който тази вечер трябва да направи хубаво шоу. Стоим, и ние, защото с Калин Върчански се знаем, колеги сме, Орлин също колега знаем сме. Да. Актьори сме тримата, веднага се фанахме, смисъл е. Базик, смисъл, да, така. Те, които са певци, малко повече внимаваха, защото все пак певец, нали, да излизат от това, плаци се влизат. И аз съм, знаеш, който казах, не, сега, ей, пичове. На певците. Като ви гледам автопарка отвън, къс кой спирате. Да. Не си дошли за колата. Защото, нали? Да. Така че, дайте да спрем това. Кой да? Дайте си прем купона. Много. И знаеш, кой превяраше ми, че в един момент... Фью. Всичко летна. Фи, да. Да. Викам, пичове, не мерим нищо тук. Дайте да се усмихаме малко повече. Mm-hmm. Дайте си, ако ние не си удряме рамо един друг, кой няма който удари рамо. И приключи матча, всичко стана окей. Точно така. И наистина и Пре, и Поли тогава беше в това. И смисъл се забавляхме. Преслава, бе, по-голям. Да, каста трябва да знае, че те са един голям отбор, а не е оценката, а един голям отбор, който трябва да направи забавление за зрителите тази вечер. Тогава в нашия формат дойде Кико и каза, пичове, представете си, само да ти кажа, и каза... Дай един ден да живея без Кико, нали? Добре, добре, дойде... Утре пак ще го видя. Дойде Мичо. Мичо, обичам те, брат. Стига ли. Но с Мичо сме врачани, защо не, може си го мое топа. Дойде и каза... Представете си, че сте на домашен купон, в който днеска сме решили да се преоблечем като някакви певци и да ги имитираме. Това направи всички... Свалихме гарда. Да? Да. Свалихме гарда и бяхме такива, ей, верно. Ние сме просто като на един домашен купон и сега аз ще излезна пред приятелите ми да съм Мадонна. Нали? Това може да случи само пред приятелите ми. И това много помогна за ентертеймата, имайки предвид, че ние нямахме и другата... Ние нямахме публика, никаква публика. Нямахме последните, на последния два, мисля, че имахме. Нямахме никаква публика. Имахме единствено усещането, че сме ние петимата. Това е най-големия купон. Да, и това е най-големия купон, който може да се случи днес. Аз ще забелявам сега, който малко им се карам отзад. На кой скърш? На 8-те All Stars. Ага, да. Абе, и за да пее единия, а ние като бяхме копирет, не знам така беше. И за някой си мине рептиция да се направи това. Да. Другите, седемтимата там. Да, така. И го гледат. Да, на репетиция. И не бяхме. После взеш така, пич, направи го тогава. Да. Сега гледам, малко сме All Stars. Ще да запухам здравата. Между другото, вие имахте ли във вашия сезон? Да. Някой, който да го изживява малко по хай левел, да си е взел едната съблекалня за него, да не комуникира толкова с другите, да ходи с придружител. Не. Ние имахме Луна. Ти да. Говориш вече за... Не, просто казвам кой от нашите беше такива. Ние всички бяхме заедно, бяхме близки. Не. Аз, Фики, Анди, Маги Дженаварова. Това са големи звезди. Добре, забравяй, про това време Поли, заедно. Поли беше там. На Евровизия. При нас беше човек, който де-факто в момента беше на световно копене. Факт. Факт. На европейско. Само покланеш. Да. Само покланеш. Да. И тя милата наистина... Тя бягаше, ходеше и спортеше. Мали ти представи си. В Белгия си представя песента, връща се в лайф на понеделник, после кача, отива до Холандия, представя си песента, после репетиции за Евровизия отива. За какво говорим? Беше някаква дива и тогава шапка е сварена на Поли. Просто това беше... Поле машина. Имаш ли някой от сегашните певци, който му сваля шапка без да си имал допир до него?